Сега е ред на едни от най-чаканите интервюта в предаванията, тези на Мондьо. Тази седмица пред него се изповядва повелителката на талантите Сани Армутлиева. Една музикална приказка на 30 години. Това е разговор за началото, за бизнеса с музика, за онези, които умеят да печелят, за провалите, слуховете и моментите, които са те белязали. За умението непрекъснато да учиш и за онова предложение на Слави Трифонов да стане министър на културата. За културата и нейния министър. Гледайте. Bohemia de París, alegre, loca y triste, un tiempo ya pasado, en donde en un desván. Нямам музикални корени. Животът по случайност ме хвърли в музикалния бизнес. Кой е това кариерен етос? Аз всъщност нямам кариера. Това е мое малко нещо, което хем е работа, хем не е и което е станало на 30 години. Ми дава това луксозно усещане за осъщественост. Имам етос, имам система от морални правила в живота си, в работата си. Те са свързани с законност, грижа за хората, екипа ми е по-важен от мен. Това е нещо, на което моя ментор и бизнес партньор Майкъл Кунстман ме научи. Какво те очудва в живота обаче все още? Ой, чудя се всеки ден. И всъщност чуденето ми е много важно. Напоследък се чудя откъде генерирам издръжливост. Дойде един момент, който си казах, ама не мога да съм такова магаре. Вече се някакси изморих. Мисля, че трябва някакси да регулирам нещата. Не мога повече. Точно в този момент живота ми удари лек шамар и ме принуди да се мобилизирам, така че изведнъж от някъде изригна някаква абсолютно неочаквана порция енергия. Границите на издържливостта ми се оказаха доста меки. Очевидно е, че кралицата не е уморена. Не знам за кого говориш, защото аз не съм кралица. По-скоро се чувствам като тракторист на полето. Едно нещо, което хората не знаят за теб, кое е то? Какво не знаят за мен? Говори испански, лоялна съм като индиански войник. На 51, след малко. В края на месеца. Как те кара да се чувстваш това? Много добре. Чета книги. Обичам френска литература в една от последните книги. Имаше нещо, което така някакси ме зарадва и го запомних. И то беше, че младостта идва по-късно. Младостта е дошла при мен. Музикалният бизнес е един от най-рисковите бизнеси. Никога не знаеш как публиката ще реагира на нещо. Освен това, когато си продуцент, една голяма част от нещата не са в твои ръце. Те зависят от песента, от природата на артиста, от неговото поведение. Ти ли си най-влиятелната жена в българската музика? О, не. Кой тогава е? Най-влиятелните жени могат да си представят, че са Лили Иванова, Мария Илиева, цяла плеяда, поп-фолк изпълнителки, сигурно. Е, добре, как се чувстваш зад? Много добре. Ти започваш живота си като артист. Ти си човека, който е искал да бъде отпред. Аз исках обаче, може би, на втория, третия ден в надпис. Аз вече много не исках. Защото си дадох сметка, че ще зависи от това дали ме харесват или не ме харесват като актриса. Преподавателите ми даваха шансове, може би вярваха в мен. Аз имах привилегията да съм при Мадона. Мисля, имах хубави роли. Вътре в мен живее един порив за свобода и независимост. Всъщност, една от най-важните думи, може би, в моя живот е независимост. И тази зависимост от това някой да те избира много ме потисна. Аз даже в един момент поисках да бъда режисьор. Дадох си сметка, че съм и прекалено емоционална за режисьор. Тази емоционалност, тя ли ти помогна да си повярваш в този бизнес? Аз и до днес не съм си казала, че наистина го мога. Не го мога. Има толкова много неща, които все още са извън моя обсек. Дай ми пример. Невъзможността с лекота да лансирам български артист извън територията на България. Ето едно голямо предизвикателство. Но аз работя. Ще стана по-добра. От 1 до 10. Колко си добра в това, което правиш? 8.
Добре. 8 е много добре. Замисляла ли си се обаче като продуцент какво иска публиката? А ти представиш ли си да не съм се замисляла? Но аз разчитам много на една друга динамика. На това, че ти можеш да убедиш публиката какво да иска. Е, ти успяваш ли да го правиш? Аз се опитвам. И не съм готова да правя компромиси с моята ценностна система, свързана с музиката. Да питам ли за това разделение между поп-музиката и чалгата? Не я наричам чалга, аз я наричам поп-фолк. Поп-фолк, добре. Не мисля, че разделение, просто има два различни погледа към музиката. Никой и от едната, и от другата страна, според мен, не иска да прави компромиси със себе си. Но мисля, че тези, които са много по-инетливи, седят от страната на поп-музиката, класическата музика, джаза. Аз трудно правя компромиси. Only love could bring us to this bitter plain. Кой беше най-трудният ти момент в бизнеса? Когато Майкъл Кунстман се разболя от множествена склероза. Много коварна болест, която покосява много хора. Когато прекалиш, мислиш ли за нея? О, да. Един от подсъзнателните ми страхове. Много е странно как тези страхове под някаква форма изведнъж цъфват в живота ти. Един ден ми се обади Биляна Савова, която беше творчески директор на Ева. Аз предишната вечер за първи път прочетох за нея, че тя всъщност е била болна, се е разболяла от множествена склероза. И това ме втрещи на следващия ден. Представи си само, както една моя приятелка казва, квантов възел. Тя ми се обажда и казва, имам едно предложение за теб. Правя един социален експеримент и го заснемам. Мои приятели и горе-долу известни хора сядат в един инвалиден стол за 24 часа. Биле се съгласила, малко е странно, неприятно. Аз казвам, разбира се, и аз 24 часа. На 100. Кажи ми за усещането. Ах, аз съм леко клаустрофобична. Първо, те обзема гняв за това, защото целият ни град е построен безобразно, без мисъл за тези хора. Това трябва да е вик към политиците и към управниците на градовете, които трябва да дадат на тези хора шанс да излизат от къщи. После ти става мъчно за себе си. Започваш да мислиш за това, че трябва да направиш усилия да минеш отвъд. Вероятно, тези хора, най-силните от тях, Биляна е изумителна, една от тези, които носят в себе си тази вътрешна сила, че трябва някакси да заживееш с това и да се радваш на живота въпреки всичко. Биляна е един от моите белези. Къде сбърка обаче? Много често съм обърквала арогантността с ноу-хау, давала предимство на таланта, а не на характера. Успехът приспива сетивата понякога също и това е било някаква грешка. Но въпреки всичко, грешките са верни. Твоите провали на какво те научиха обаче? Следващия път да съм по-добра. И в този смисъл не ме е страх от провалите, но не ги обичам. И се опитвам да ги избегна с една много проста стратегия. И тя е подготовка. Подготовката е религия за мен. Във всяко едно нещо, което правя. През години ти имаш някои нелегки битки в твоята кариера. Учуда ли те, че все още се коментира всичко това? Не, не ме учуда. И Жана Бергендорф, и Навена Цонева, и обвиненията, че си музикалния октопод. В България всъщност липсва достатъчно добре развита професионална среда. Няма достатъчно лейбъли като моя. Няма достатъчно хора, които не инвестират просто в себе си, а в други. Няма много неща, които на другите пазари, понеже има бизнес,
понеже има доста сериозни потоци приходи от творчество. На другите пазари тези неща съществуват. Ежедневие някой артист да има спор с продуцента си или обратното. Хора, които да провалят на базата на прекомерна употреба на наркотици или на алкохол кариерата си. Да си артист изобщо не е лесна работа. Да си успешен е напрежение. Огромно, понякога непосилно очакване от страна на много хора. Това не е за всеки. Кой има интерес обаче ти да си лошата? Не се някой трябва да е лошия. Тези раздели обаче, как ги приемаш ти? За теб какво означават те? В началото, като че ли повече ме докосваха, затова защото когато си продуцент, не инвестираш просто усилия и пари, инвестираш части от себе си. Абсолютно без да усетиш, започваш да си част от живота на някой, не просто от неговата кариера. В началото се чувстваш някакси неразбран, предаден, след което си даваш сметка, че това са нещата от живота. Това ме доведе до едно простичко решение, което от доста отдавна съм взела. Да работя с не просто талантливи хора, с добри хора. Много е важно. Аз мисля, че талантът е надценен. Аз мисля, че характера е много по-важен за успеха на един артист. Това иска да те питам, защото ако приемем, че душата е 21 грама, колко е голям талант? Колко тежи? Да. Талантът в най-добрия случай тежи точно толкова, колкото характера. А когато талантът няма на какво да се подпре, той буквално се изпарява като фактор. Аз или нас, кое избираш ти? Аз или нас, кое избираш ти? Трябва да си умен, трябва да си добър с хората, защото успехът никога не е самостоятелно постижение. Не е самотно занимание. Имаш нужда от хора, които да вярват в теб и да те подкрепят. Ако се държиш лошо с тях, какво очакваш? Как прие раздялата с Павел и Венци Венца? Ние не сме разделени. Ние все още работим заедно. Това е някаква фейк нюз. Фейк нюз. Така ли? Ти си нейна жертва. Да, ние все още работим заедно. Просто COVID-кризата някак си ги накара да започнат да правят след 8 години като едни от най-успешните артисти в България, всеки да се вземе с няколко свои лични проекта. Павел е един от най-добрите продуценти и автори. Той направи сега собствено студио и много работи за това. Венци има собствен бизнес в момента, но и двамата правят музика. Съвсем скоро ще има и общо тяхно парче. Аз винаги ще им помагам. А освен това, не сме разделени. За съжаление на тези, на които им се иска. Какво не ти харесва в днешните ни времена? COVID, войната в Украина, промените в климата, тъмната страна на човешката природа. Времената ли те накараха миналия юли да приемеш онова предложение на Слави Трифонов за министър на културата? Аз не го бях приела съвсем. Имаше един момент, в който си казах, че може би настъпва време, в което трябва да се откажеш от себе си, да си готов да направиш нещо, което да те надхвърля, нещо, което да има много по-голямо значение за по-голяма група хора. Мисля, че хората, които влизат в политиката с некомерциални цели, се жертват. И аз в рамките на няколко дни си помислих, че ако имам подходящите условия, мога да допринеса за изстрадалия ни творчески сектор, защото мисля, че културата е перлата в короната. Спасителният пояс на нашето общество. А защо отказа обаче? Ти прие и после отказа. Да, защото инстинктивно усетих, че няма дух на заедност между свестните, които имаше шанс да поемат управлението. Освен всичко останало, аз не съм част от никакъв икономически и политически кръг. Аз съм някакъв вид аутсайдер. И това щеше да бъде проблем? Не, даже напротив, аз си помислих, че това, че съм аутсайдер, е всъщност някакъв знак, че някой иска да промени реално нещо. Имаш ли натиск? Не.
така както ме гледаш? Ще се подам ли на натиск? Мисля не, но всеки може да импровизира. Не. Живеем в странни времена. Натиск за какво? Не знам, питам. Не. От никъде. Това първото ти предложение за голямата политика ли беше? Да. Ти как реагира на онова видео на министъра на културата, с което той поздрави онези, които са му честитили рождения ден? Стана ми мъчно за цялата злоба, която се изля върху него. Аз харесвам Наско. Аз мисля, че той е изключително мил, възпитан и честен човек. Обявяват го за невеж, а в същото време аз мога да ви кажа, че съм се срещала с почти всички министри на културата през последните 30 години. Да си самоуверен и леко арогантен не е гаранция, че ще свършиш работа в Министерство на културата. И не е гаранция, че си много вещ в занаята, така да се каже. Почти не съм срещала министър на културата, който да разбира дори малко природата на авторските права. Правата са основното препитание на творците. Така че аз харесвам Наско, и то много. Мисля, че това е един алтернативен поглед към промяната. Това ли беше неговия начин да бъде чут? Не знам. Той трябва да е, как да кажа, малко по-хитър, може би. Защото тази природа, която носи в себе си, не е на почет тук у нас. Но аз мисля, че той има потенциал да осъществи много промени, ако се заобиколи с достатъчно умни и честни съветници. С него среща имала ли си? Да, веднъж. Беше много приятно и аз съм готова да му помагам, когато и каквото трябва. Без корисно. Мога да те накарам още да ме обичаш. Мога да ти повтарям нощта. Без теб съм нищо. Каква е тайната за твой успех? Аз не се считам за прекалено успешна. И нямам тайна. Уча. Цена има ли? Живота не ми е дал фактура до сега. Надявам се така да продължи. Колко е скъпа Саня Армутлиева? Не се продава. Не се продава. Not for sale. Кой прави пари от музиката и кой не успява? Сега точно, излизайки от офиса, се сблъсках с Любо Киров и Стенли. Работя и с двамата. С Любо Киров напоследък много близко и той казва, имам 5 номинации за БГ наградите. Викам, Любак, тандема ни работи. Той казва, това е тандема на работещите хора. Успехът е за онези, които работят. И то много. Тоест, тези, които работят много, те правят пари. Да. Какъв съвет би дала на по-младото си аз? Няма нищо страшно. Ако беше Господ, какво щеше да казваш за Саня Армутлиева? На коса съм я докарал. Трябва ми още едно интервю с теб, обаче по-философско. Нали ти казах, че живея с доктор по немска философия. Даже му казах, твоята докторантура, според мен, на принципа на съвместното съжителство, половината от нейния багаж вече се е влял в моята глава. Значи, чака ни чудесен разговор. Да. Само да попитам, на кой стол ще седя? На този или на този? ти си просиш едно интервю, нали? Добре, ето, публично ти обещавам, добре, че ти ще си човек. Много от хората, които харесват моята работа, постоянно ме питат в социалните мрежи, кога ще гледаме интервю с теб. Изобщо не съм видяла това. Разбира просто... се. Просто им отговарям на тях, че ето го човека, който ще направи разговор. Има много прекрасно поле за разговор, ако въпросите идват от някой друг към теб. Да. Защото... Тоест ти ме намираш за благодатна почва. О, да, благодатна почва. Оран жестока ще падне върху тая почва. Да. Ще плачем, ще се смеем. Добре. И ще ни е хубаво. Знаеш, че си ми много голяма слабост. И ти на мен. Да. За теб.